На типик Б, категория 30 кг лица. Николай Димитров Созапол, Стефан Кандур Айтос. Да има готовност Кристиян Михайлов Велико Търново, Михаил Николаев Ямбол. На типик А победител с туш Николета Ангелова Елбова. Стефан Кандур Айтос да побърза. Да излизат на типиха Симона Костова Средец, Мария Велчева Нова Загора. Давай, Ники, дай по ръката работи, защо го фана за врата? Браво. Изкара го извън зона, добре. Точка, да. Айде се намерим място. Чакай, чакай, ти има една зад главата ти. Дай. Даде 2 точки. 2 точки? Да, даде 2 точки. Айде, Ники, айде.